Българи, ние сме Кирил и Методий и ви пожелаваме честит празник! На 24 май българският народ с гордост чества деня на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност. Този ден е символ на нашата най-светла духовна победа. Двамата солунски братя и техните ученици ни подариха азбуката, с която започнахме да пишем, да се молим и да градим своята култура. Благодарение на тях, българският език стана свещен и равен на най-великите езици на света. 24 май е празник на българския дух, на знанието, на книгата и на вечната жажда за просвета, която ни е водила през всички изпитания. Нека почитаме делото на Кирил и Методий, като пазим, развиваме и предаваме на поколенията българския език и култура. А сега, всички главите ниско-долу, в сакралната слава на светите братя Кирил и Методий. Почети паметта им, като харесаш и споделиш това видео и последвай Българофил за още велики българи.